Това е късната емисия по света и у нас. Добър вечер! С ваксината на AstraZeneca, която пристигна с нощи, започна третата фаза от имунизацията срещу COVID-19. Първите дози бяха поставени в Пирогов. В този етап на вакцинацията влизат служители, участващи в основни за обществения живот дейности, както и заетите с провеждането на изборите. На опашка за ваксина. Пазителите на дозите, служителите на държавното предприятие Булбио, които посрещнаха доставката от AstraZeneca, днес се оказаха първите, на които им бе сложена доза от нея. Тук и там, на двете места. Тя е на 76 и без колебания дали трябва да се вакцинира. Огромната група журналисти, която я очакваше, вероятно я смути повече. Не ме притеснява. Защото в Англия те започнаха да вакцинират най-напред възрастните хора. И кой знае какво ни се случи. 2800 флакона с ваксината на AstraZeneca пристигнаха предсрочно у нас вчера вечерта. В един флакон има 10 дози по 0,5 мл всяка доза. Така че той може да стои на стайна температура до 24 часа, без да е отварен. До 6 часа, ако е отворен. Лесното съхранение е едно от предимствата на тази ваксина. В това се убедиха и лекарите в Александровска болница. Благодаря. Не разреждаме, не губим време. Тегли се, темперира се и се поставя. Притеснение е голямо, но се оказа, че не е толкова страшно. Имаше ли значение за вас с коя ваксина ще ви вакцинират? Не, няма. Мисля, че която и да е от трите, ще има резултат. За да се ускори вакцинацията, всички дози на оксфордската ваксина от доставките през февруари ще бъдат поставени без да се пази втората доза. Тя може да бъде приложена и след 2 месеца. В рамките на месец февруари се очакват над 360 000 дози. Повече се очакват през месец март. Така че 300 000 ще могат да бъдат направени буквално в рамките на следващите 2 седмици. А вече следващите, които идват, ще бъдат евентуално за втората доза, която се очаква да бъде не по-рано от 60-я ден. Членове на избирателните комисии ще бъдат вакцинирани утре. Унгария стана първата страна от Евросъюза, която одобри окончателно руската ваксина Спутник V. Будапешт обяви, че вече са получени 40 000 дози. Правителството на Виктор Орбан е поръчало общо 2 милиона, които трябва да бъдат доставени в рамките на 3 месеца. Посрещната скептично на Запад, руската ваксина убеди експертите в своята ефикасност, отбелязва Франс Прес. И другите теми. Вандали раниха с камъни пътници от преминаващ влак. Две момичета на 19 години са пострадали. Случаят е от линията Пловдив Димитровград. Минути след като с нощи влакът от Пловдив за Димитровград потеглил, в района на надлез Родопи неизвестни лица започнали да хвърлят камъни по първия вагон. Пътуват и някой се хвърля камък с влака. Точно ние му дрепа. Аз за жалост. При ние е било камък, другото момиче. Разминал ли се на коса? Двете 19-годишни момичета са в шок от случилото се. В участъка, където е нанесен удара с камъка, с 100 км в час се движи влака. Веднага превозната бригада се обадила на спешна помощ на 112 и в гара Крумово пристигнали линейка и кола на полицията. За да се окаже медицинска помощ на пострадалите, влакът престоял на гара Крумово близо 40 минути. След преглед в болница, момичетата се прибрали по домовете си в Първомай. Казаха, че това не е единичен случай, когато мора да постоянно време. През миналата година от БДЖ отчитат 79 случая, в които влакове са замерени с камъни, пострадали са трима машинисти. Заради зачестилите подобни случаи, ръководствата на БДЖ и на МВР са направили съвместна среща, на която са обсъждали поставянето на предмети на линията и инциденти като този с хвърлянето на камъни по вагони и локомотиви. Само за месец от началото на годината инцидентите са 5 с трима пострадали.
намериха труп на възрастен мъж в езерото на квартал Дружба. Сигналът е подаден малко след 15 часа от жители на квартала. От МВР заявиха за Посвета и у нас, че вероятно става дума за възрастен мъж, който наскоро е бил обявен за издирване. Предстои да бъде установена неговата самоличност. Все още не е ясно дали става въпрос за нещастен случай, самоубийство или пък извършено престъпление. А градската организация на БСП в Пловдив издигна кандидатурата на президента Румен Радев за втори мандат. Така пловдивските социалисти отново влязоха в противоречие с лидера на партията Корнелия Нинова, която обяви, че решението кого ще подкрепи левицата на президентските избори ще се вземе след парламентарния вод. По решение на Националния съвет листата в Пловдив ще води именно Корнелия Нинова. Второто място е за професор Иво Христов от гражданската квота, а градският съвет на партията гласува за подредбата на останалите кандидат-депутати. От столичната организация на БСП пък декларираха, че оценяват високо досегашната дейност на президентската двойка Радев Йотова и изразяват подкрепа за тяхната политика срещу сегашния модел на управление. Формацията Изправи се БГ на Мая Манолова и отровното трио ще се регистрират за предстоящите избори като коалиция с името Изправи се мутри вън. Документите за регистрация ще бъдат внесени в Централната избирателна комисия следващата седмица. Вече сме готови с 4000 от подписите, събрани от цялата страна, което е с 1500 повече от необходимия брой. Няма по никакъв начин да подкрепяме правителство на ГЕРБ и на ДПС, нито ще управляваме заедно с ГЕРБ и с ДПС. Коалицията, която ще внесем, е с име Изправи се, мутри вън, което е най-краткото название за повода, поради който сме заедно, най-краткото название, заради което се събраха хората някога миналата година на площада. На 100 годишна възраст почина Джордж Шулц, бивш държавен секретар при американския президент Роналд Рейган. Шулц застава начело на американската външна политика през студената война и допринася за нейния край. Покойният дипломат е един от двамата политици в историята, участвали в 4 американски правителства. Заемал е различни постове в администрацията на трима президенти републиканци. А морският музей във френския град Чербур получи ценни експонати. 53 предмета, открити край останките на Титаник, на дълбочина 4000 метра на дъното на Атлантическия океан. Артефактите са предоставени на музея за 2 години от американска компания, която официално отговаря за останките на кораба. Временната експозиция трябваше да бъде достъпна още през април миналата година, но откриването й беше осуетено от пандемията от коронавирус. Златен часовник, стъклена подриера и бални обувки са сред намерените вещи на потъналия на 15 април 1912 година Титаник, които ще бъдат изложени в музея. Едно традиционно събитие тази година е в нетрадиционен формат. Карнавалът във Венеция се провежда онлайн. Въпреки забраните за масови събирания на площад Сан Марко, обаче, все пак имаше маскирани хора. С маски, но карнавални, на необходимата дистанция, група бунтари отказаха да се лишат от любимия си празник. А иначе, конкурсът за най-оригинален костюм продължава и може да се проследи в интернет. Така се разделяме. Спокойна вечер.